леки технически проблеми с вече второто полувреме на първия полуфинал от надпреварата Шампионска лига на България. Един срещу друг съставите на Милки Груп Био и DXC Technology. Резултатът е 1-1, все още равенство. Първото полувреме завърши с водачество на Милки Груп Био. Тогава след така едно хубаво центриране Георги Каравасилев откри резултата. Малко по-късно вече през втората част Данчо Въчев обаче отвърна с попадение при сход на атака и така удар може би от метър след успоредно на гол линията подаване. Двата тима изключително равностойна игра ни показват, така че няма абсолютно никаква идея кой ще бъде победителя. Може и Дуспи дори да гледаме. Двата отбора играха и завършиха при 3-3 малко по-рано през тази седмица в матч в София. Там нарушение срещу Ангел Янков. Радосвет Чанов е това на границата на наказателното поле. Добър шанс за Милки Груп Био. Не видим какво ще измислят там. Виждате целият състав на Милки Груп Био за топката. Още не са се разбрали. Доста са учени играят, както и съперниците им, разбира се. Иначе пак набързо да ви прочета съставите за DXC Technology. 12 номер вратар Илиан Александров, 33 номер още един вратар Димитър Ячовски, с 7 Денис Иванов, 10 Юли Дърмански, 19 Александър Живков, 17 номер Николай Павлов, с 16 номер Дилян Петров, 90 номер Данчо Въчев, голмайстора. 11, да, добре, нищо не се случи при тази ситуация, може да продължим с съставите. 11 номер Недениан Костадинов, 69-ти Радослав Канев, 14-ти Милен Шумов и 15-ти капитана Стефан Соколов. От отбора на Милки Груп Био с 8 номер Александър Терзиев, капитана, с 12 номер вратаря Александър Йорданов, именно той в момента мисля на врата, точно така. С 33-ти номер Ангел Янков, с 16-ти Васил Бънов, с 1-ви номер вратаря Димитър Пулев, който сега е на резервната скамейка, 88 Илиан Геннадиев, с 80 номер Освет Чамов, с 3 Димитър Манасиев, с 9 Борис Борисов, с 5 Георги Каравасилев, с 10 Александър Николов и 99 номер Румен Лапантов. Ето Йорданов с топката сега. Манасиев. Отличен турнир за Манасиев, така в ролята му на дефанзивен футболист. Ангел Янков излезе на центъра, за да получи тази топка. Бързо се върнаха назад играчите на Милки Груп Био. Наистина огромен залог за двата състава. Йорданов, Милки Груп Био задържа топката. Сега той реши така да рискува с това дълго подаване. След края на този матч продължаваме веднага с следващия полуфинал. В него тяло Пречишми се изправя срещу отбора на МФК Булгари. 4 софийски състава, както коментирахме на полуфиналите. Доминация на отборите от София. Топката не е излязла. Няма и много време до края. 43-та минута. Дали драмата на Дуспите ще реши първия полуфиналист? Хубав удар на Дилян Петров и спасяване на вратаря Йорданов. Димитър Манасиев от дясно. Йорданов. Манасиев. Илиан Петров се опитва да изпревари Манасиев. Не успя да го стори. Ангел Янков. Манасиев на фланга точно. Топката излиза в тъч. Беше притеснен там веднага от бранител и му се наложи на Манасиев така да бърза да обработва топката. Резултата е, че тя излезе в страничен
странично хвърляне или страничен пас, както се казва тук. Сега фал на Манасиев. Добре, успя да запази топката Дени Костадинов. Жълт картон за Манасиев. Нямаше какво да направи бранителя, играча с номер 3 на Милки Грубил. Сега добър шанс от фал. Малките детайли са важни в такива мачове между толкова равностойни отбори. Има едно статично положение, едно заучено може да даде разликата. Пристигнаха и вторите полуфиналисти, вече са на терен номер 2. И тук мина един мини разбор за изпълнението. Дени Костадинов там и Дилян Петров за топката. В дясно има Денис Иванов, не се игра с него. Юрий Дърмански веднага пусна топката в наказателното поле. Естествено поредния рикошет. Добро заставане сега на голмайстора Георги Каравасилев. Данчо Въчев и то успя да се разпише. После удар и две поред спасявания на Йорданов. След изстрели на Юрий Дърмански и Дилян Петров. Корнер. Дърмански се изтегли. Шут от въздуха. Красиво изпълнение, разбира се. Много трудно топката да попадне във вратата след такъв изстрел. Ще направи истински фарор Юли Дърмански, ако се беше разписал тук. Един от най-добрите на терена, между другото. Може би вече бяха извършени около 10 фаула, само срещу него. Много рязък футболист и здрав физически, който успява да се измъкне от опеката на бранителите. Лесна топка за Йорданов. Успява ли Дърмански да остави топката в игра? Със сигурност с напредването на срещата и реално оставащите съвсем малко минути, двата тима съвсем ще ограничат рисковете, които поемат в атака. Разбира се, пък ако тук падне едно попадение, ще е почти невъзможно за съперника да се върне в двубоя. В ранните четвъртфинали вчера имаше доста попадения, вторите два обаче пък предложиха само по един гол. Успя Илиан Дианадия да се върне и да хване топката. Тук кожен от кълбове движение на тъча ще трябва да се повтаря. Виждате понякога в стремежа си веднага да изпълниш. Реално забавяш още повече играта, предвид факта, че топката не е в покой. Какво се случи тук? Какъв гол на Дилян Петров? Слънцето ли пречеше там на Йорданов? Дилян Петров с центриране според мен, което така затрудни Йорданов, че той не можа да реагира. Топка да се удари в горната града. DXV Technology прави пълен обрат няколко минути преди края. С наистина много странен гол. Йорданов със сигурност му е много тежко сега. Той беше героя в матча с Лефинс. Отличен турнир за него. Случват се обаче такива грешки. Може да повярвам какво се случи в вратаря. Кураж за него наистина. Ако няма грешки, няма да има и голове, разбира се. Получи обаче подарък от съдбата DXC Technology. Се предполагали, че ще има шанс така с този случайен гол да поведат. Да видим сега отговора на Милки Грубил. Мачът беше изключително равностоен. Виждате каква грешка реално може да го реши. Има около 3 минути до края, да видим и колко продължения ще дадат реферите. Може би това си коментират точно сега на центъра. Ще бъде ли DXC Technology първия финалист на Шампионска лига на България Несебър 2020? Следващите 3, 4, 5 минути ще решат това.
Нека игру бил, имаше доста шансове и при 1-0, и при 1-1 да, така да поведе или да затвърди резултата в своя полза. Не успя да го направи. Разбира се, DXC Technology е достатъчно сериозен отбор. С дисциплина, с организация, с желание. Успяха да поведат. Изобщо не е заслужено, въпреки така странния гол. Това, че те волят в резултата. Манасиев! Не успя изобщо да оцели топката Манасиев. DXC Technology сега ще забавя темпото. Няма вече за къде да бързат. Йорданов. Ще трябва и той да рискува. Именно правилния врата за такава ситуация е Йорданов. Обича да разиграва. Не може пак да се превърне в герой, както беше в матча с Лефинс. Тогава вкара от центъра. Центриране и контратака. Така не му припирано действаха тук DXC Technology и загубиха. Йорданов отново. Сашо Николов пое, после обаче разочароващо центриране на Янков. Не успя да натисне топката. Неделянко Стадинов на левия фланг. Ще има глав удар. Много добра работа свърши Дени Костадинов там от трудна ситуация. Николов отне и тъч. Не стигна тази топка до Чанов, който се беше понесъл напред. Неделян Костадинов още веднъж помогна много на отбора си тук. Желязна дисциплина в защита за отбора на DXC Technology. Ян Геннадиев. Ангел Янков. Тук приключи и тази атака за Милки Грубило. Времето се изнизва. Това ли ще са последните 1-2 минути на Милки Грубило в турнира. Иначе страхотен поход на момчетата на Сашо Терзиев. Може да бъдат горди дори и да отпаднат сега с представянето си място на полуфиналите. Така, наистина равностойно представяне днес срещу DXC Technology, един много силен отбор. Йорданов. Топката се премества от дясно. Отново Йорданов. Трябва да внимава, сега ще бъде притиснат Йорданов. От Неделян Костадинов. Янков в дясно, Ангел Янков! Много хубав шут на Ангел Янков, толкова тела обаче пред топката, че няма как тя да стигне до вратата. Все едно, че играят сквош футболистите на Милки Грубило. Отправят удари към вратата и оттам само като от стена се отбива всяка топка. Ангел Янков. Илиан Геннадиев, Йорданов, Дени Костадинов срещу него. Много добре играе той срещу Йорданов. Постоянно го атакува. Топката все пак за Милки Грубило. Отново Йорданов. Ангел Янков или Дермански срещу него. Пак Йорданов. Ангел Янков. И още едно изчистване на Денис Иванов. Майсторът в атака този път за решително избиване пред собствената си врата. Геннадиев. Добре отигра там Димитър Манасиев. Топката нямаше обаче футболист точно пред вратата, който да се разпише.
приключва този двубой. Първия финалист, извинявам се, в турнира Шампионска лига на България. DXC Technology след победа с 2 на 1 намери място в спора за титлата малко по-късно. Днес след малко ще научим и техния съперник след един час. Много хубав двубой за DXC Technology. Започна трудно за тях, изоставаха в резултата. Но с много характер през втората част обърнаха. Георги Каравасиев се разписа през първото полувреме, а през второто Данчо Вачев и буквално няколко минути преди края Дилян Петров с удар от центъра подари победата на своя тим. Наистина уникална драма, много хубав двубой, изключително равностоен, но съдбата се усмихна на DXC Technology. Амилки Грубил напуска на фазата на полуфиналите. Виждате усмивка на лицето на Александър Терезиев, въпреки загубата. Той е доволен и горд от своите момчета. Поздрав сега и с Илиан Александров от колегите от DXC Technology. Наистина поздравление за двата отбора. Много хубав двубой изнесоха, показаха на каква висота е този спорт в България. След малко започва още един изключително класен сблъсък. Матча между МФК България и Дяло Пречишми. Да видим там кой ще победи. Нищо не се знае в този двубой. Изключително равностоен матч, така съвсем къса резервна скамейка за отбора на МФК. Българите имаха проблеми с травми, като цяло не дойдоха с много хора. Походът им също изключително впечатляваш, излязоха на косъм от групите. После обаче шокираха състава на КЦМ 2000 груп. Победиха с 1-0 актуалния, вече бившия шампион на Шампионска лига, така че трябва да се съобразява с тях всеки отбор. Момчета на Десислав Станков с мъжка игра, с желание успяха така да се промъкнат до тук. Тук каквото Сабя покаже, както се казва вече, в един матч всичко може да се случи реално. На два матча от шампионската титла са и Тяло Пречишми, и отбора на МФК България.